Deo. Не, бе, някаква клечка в човек и спрех и си изгубих темпото. Тука дали ще мога да изкачам, а? Клечка ми се беше забил отзад, човече ме биеше. Викам, какво става, викам нещо азбуха. Газове ли нещо от азбуха муда? Ай, първото тук ми беше, нали? Да. Сега човече, месец и половина. Направо ме пресна как би скара. Колко готини. А на един завой човек... Как ти би скара? На един човек 5 см беше годината за твоята. Обаче сега е малко по-кофти и тракшена ми се струва. Много е... Много върти. И шума. Да. И твоето е. А сега те затъпи, иначе няма тя върти. Признавам. Ти ли малко вода? Да, не, няма проблеми. Виж си какво ни бълга ти. Супер какво. Виж си следва на всекъде. Даже и там къде не трябва. Да, бе, скажите как си ги изкара, направо пак се пусти. Готов ли си? Да. Само дръжа разклянието. На места кара много бавно човек и направо ме... И аз не мога, не имам възможност да го изкарам.
Аз съм ароматизатора. Приятели. Методи. Да, Методи. А това е Меди от срещу нас, къде живее, нали? Да. А но вие познавате ли? Да, преди малко. А, преди малко. Как бе, гледай как пълна. Тя така, аз не съм нито ни една пълна, нито пълна. Като тръгнете за Рилския манастир, отрива са момчетата винаги. Значи не мога да кажем е лошо. Това пред нас така го решили, че плюваш яко там един момче, да казаха, че много си. И казва за Рила разни неща. Гадни, нали? Добре, че си разбирам от такова. Аре бе, чуваме бе! Дайте ви напред да не ви бавим. Кажа, че вжекна врълото там. Кажи го, Ангел, да го му там му. Кога му оръжи, кога не му оръжи. Да. Па цял седмица почивка, тия момчета ги от сумното време чудовам, че дам вика Мари, идвите докато по-долу време. Ама нема не бъде да по-долуваш, па леди ви не мога, така три че се пробваме нагоре. Искат ме зарата да ги бъде, ама да си видим, ако видим да бъдам. Айде всичко дали е наред, да нема... Ама там през камъните и... Я направим едно видео на... Готвам срещи с огората, нали? На групата, да. Ама ти ме това, не, има и какво да снима изобщо. Защото нали това макитата да така до моторно. Има разадката и винтуерта. Ама без венци тогава, чули венци, няма го снимаме на тук. Едно видео да направим. Красота.